Драги и други телевизионни слушатели и радиозрители. Приключих с голямото си сваляне. Нали? Правя такова сваляне голямо. Квалифицирал съм се като голям сваляч на дървета. Защото моята мама ми е забранила да свалям девойки, по-точно и да свалям девойки от женския пол, и населението й помага да ми пречи. Някой да ме е запознавал с някоя девойка от женски пол, да почне да мълчи как се свалят девойки. Да знае някой такъв случай. Моята мама ми е, как беше, поръчител се водеше, Димек са ми роб с документи заден от Карлуково, по-точно доктор Кунка Никифорова. Аз така свалям. Свалям. Него голямото сваляне. Тук малко не можа да се свали, защото се получи недоизчисляване. Ще видим какво сваляне. Трябва първо да го режем, тогава да го усучим. Ще го досвалим. Малко неизчисление, което разбира се нататък го попремахнах. Там внимавах повече. Ако някой девойка от женски пол реши, че съм голям сваляч, може да почне да преподава оци по сваляне на девойки, де лично, де като ме похвали на някоя друга. То на друга може да ме похвали и мъж. Нали? Нямам претенции към пола, възраст и народност. Ако някой реши да ме похвали на някоя девойка от женски пол, разбира се, аз съм пък с претенции. Държа да е подходяща по моите критерии. Да виж какъв съм голям сваляч сега. Предполагам, че няма да ми е трудно да се науча да свалям девойки. Подходящи девойки от женски пол. Да с малко повече ратика. Може и да не са чак толкова подходящи. Виж голямото сваляне. Изкореняване! Аз така викам на изкореняването на дърветата, сваляне. Между другото, аз му казвам сваляне от преди бая години, ама не съм го документирал. Ама че старчески българите не може да накърка. Да напомням, свалянето го правя с такава секс апаратура. С тази секс апаратура го правя. И с това секс апаратура правя свалянето. Ако не си видял първия пип. Сваляне! Ето го свалянето. Тук беше малко кофти, че беше близичко до камъните и до вара, че не можах да подсикал някакво мали. Добре, че вятъра помогна, иначе. Пак точно поради тази причина. Ето и не го свалих, ако го отрязах. Той е орех. Отрязах го, ето той вече не го свалих. Ама близо до къщата и до той. Ако стане пак оная засечка, и духне вятъра натам. Понеже спазвам и правилото safety first. Зато и той не го свалих, а го отрязах. Обаче гледай, сваляне! Голям сваляч, голямо нещо. Нали на дървета. Но тото на сваляне напомням колко му да са квалифицирали в другото сваляне, само трябва подходящи учител. По-точно подходящата учителка, защото нали аз задължително го правя таковата са жени от женски пол. Набожен съм сега. Господ е казал, не прави с мъж онова, което прави с жена. Но аз пък като не съм го правил с жена, дали пък ми е разрешено? Действен съм още. На 60 кусор. Как да си действен? Радка сере, орално, нали? Сам хода да пещери да пипам девойки. Мина пак насра, че не съм можел да лежа, защото не ми става. А напомням пък от голямото си натягане на Нина, даже и песен написах за нея. Какво да правиш? То се ми отказваше. Как ми отказваше да се сетя? В единия случай ми отказваше, че имала човек, в другия не била мара общата. Ама браче, то като разрешиш на някой да ти бръкне така дълбоко в газа, че да ти мърде устата, буквално му ставаш аватар.
Айде, кай на записа, че Матяка рязане!